Здравейте, днес ще ви покажа фокус с карти. И така, зрителя трябва да си изтегля една карта, може би иска да си изтегля тази. Си изтегля. В случая е осмица пика. Така. Сега казвате му да муша някъде картата, че е тук. И му казвате, че ще обърнете тази карта и тази. Вие ги обръщате. Ще траквате. Сега разстилате карти и само неговата карта ще бъде обърната. Така, този фокус е много лесен. Правите ветрилото. То се прави много лесно. В друго клип ще ви покажа, и как се е разстила. Така. Той ще тегли някоя карта. Не е нужно вие да виждате. Ето, седмица пика. И вие обръщате тези карти ето така. Докато той не гледа, докато той си гледа картата. Мушкате. И му казвате, ще обърна само тези две карти. Штраквате. И като ги разстилите, може и наобратно да ги разстилите. Само неговата карта ще бъде обърната. Чакайте да намерим. Ето я. Така. Можете и по друг начин да си го завършите. Можете да направите примерно. Си го хванете тестето. Да раздрусате, да го развъртите. И вие можете също да си измислите някакъв вариант. Но за мен аз така си го правя штрак. И неговата карта обърната. И чао!